Рете на един мъж с чувство за хумор. Следващ е Кристиян. Той всъщност е инструменталист. Завършил е тамбура в Широка лък. Много е забавен, има едно особено чувство за хумор. Много интелигентно момче е. Аз се записах в X Factor баба да ми види по телевизията, защото не ме е виждала и... Да бъда честен, не очаквах да продължа до тук. И се чувствам вече победител, защото все пак сме само 6. Справи се много добре на тренировъчния лагер. На тренировъчните лагери смятах, че край. Това е. До тук съм, Криси, беше ми приятно, много добре, браво. Може да се превреш в Кюстенди да посвириш малко на тамбурата. Но... Сега на коя песен си заложил? We Found Love на Риана. Нещо различно. Определено излизам от тампулато, в което са свикнали да ме гледат и надявам се да ги изненадам. Притесняваме, че Сани е изключително взискателна и нищо не мога да покрия или скрия. Излизам и се моля. Добър ден. Добър ден. Как си? Мотивиран и леко притеснен. И леко притеснен. Да. Желая ти успех. Благодаря. Yellow diamonds in the light. Here we're standing side by side. As a shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling. I just can't deny. But I've gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love, yeah. We found love in a hopeless place. We found love. As a shadow crosses mine, what it takes to come alive. Представяш ли си го да е новата музикална звезда на България? Възможно е, но, но трябва много работа до там да стигне. И аз не съм сигурна. Може да е трудно да заспя тази вечер, така в очакване на отговора и резултата, но съм си взел валидол. Така че се надявам да ми помогне да заспя.